Здравейте, приятели, и добро утро. Тук е 5:15. От 2:15 съм на крака. Сън не ми даде да спа, че не съм ви направил урока. И от 2 часа и половина реших да заточа малко ножове на някои дървени рендета, които придобих наскоро. Хубава работа свърших, но за заточването на един нож, и то не е напълно, само за направата на основния скос, ми отне 2 часа. И то на точилото. Направих таймлапс забързано, за да може да видите процеса. Другото нещо, което ще обясня, но по-късно ще видите как от 5 рендета от 8, които са добри, станаха 4. Всъщност петото и то е добро, но трябва да му се смени дръжката, защото ми остана в ръката. Това е много обичаен проблем при дървените рендета, тъй като ето и това е така направено. Грена върви по този начин, по дръжката, и много лесно се чупи. Затова другата дръжка, като я направим, ще върви вертикално на самата дръжка и ще бъде много по-здрава. Но това ще се направи в последствие. Какво искам да кажа още? Дървените рендета са много хубави рендета. И аз силно ги препоръчвам. Като при добра настройка на рендетата, те вършат чудесна работа. Вършили са 300-400 години, че много преди това. Но поне от 300-400 години имаме свидетелства за такива рендета. И може да направим едно специално, най-вероятно ще направим един специален урок за тях. Сега да кажа предаване, но не е предаване, е урок за тях и за тяхната дейност и как се използват. Но това ще стане или след обяд, или следващия път, следващата седмица. Вчера не можах да направя видео, че имах чепел вкъщи. Се проби една тръба с вода. И беше голяма лудница, водопроводчици трябваше да идват и така нататък, за да се оправя. И отиде доста късно, защото вчера беше банк холидей, което ще рече, че никой не работи. И малко трудничко се намери, но се намери. Човек дойде, оправи го, вече имаме вода, всичко е сортед. Освен, че днеска по някое време ще трябва да оправим дюшаме. Но ще го направим. Това е по нашата специалност и е лесно. Имаме инструменти, имаме всичко, така че това ще бъде направено. Така. Изгледайте таймлапса, може да ви е интересен, въпреки че е еднообразен, но това е процес. Не мога да въдържа 2 часа и половина на YouTube. Какво ще се говорим?
по-добре сутринта да не говорим много, да действаме. Слушалките има музика и така. Това е. Благодаря много за времето, което ще отделите. И не забравяйте да се сабскрайбнете и да лайкнете видеото, ако ви хареса таймлапс. Ако не, не е задължително. Знаете как. Приятен ден и успешен и дай Боже да се видим скоро.